Искаме само да ви покажем колко вкусно си хапваме на капака на колата. Не разбрали, аз съм жената, защото всичко ми е уредено. Разбирате ли? То било хубаво да си жена, между другото. Добро утро, часът е почти 10 и ние вече станахме. Като сега ще ходим някъде да пием някакво хубаво кафенце, да се оправим и след това потегляме, нали така? Да. Към Атина. Преди това искам да видим плажа. Плажа, защото ти каза, че трябва да го видим. Да, ти каза, че не става. Значи, ако трябваше тук да отсядам по принцип, нямаше почивка не. Защото е ужасно, много хора има. Иначе леглото беше доста удобно, честно казвам. Като за двама високи мъже. Да. Беше супер, тераската е доста приятна. Излизаш, гледаш обстановката. Все още няма толкова много хора, прави впечатление, че тук хората спят до по-късно. Тук стават рано, ти ще видиш на юг как е. Стават, хората излизат в 8-9 вечерта. Някоя баба, не искаш ли да си харесаш? Аз вчера си харесах една баба, там беше дърта около 20 години, ама. Ето обстановката зад хотела. Пуса нагъства нещо. Не е окей така. Не е моят това. Да, вижте колко са нагъчкани. Тук трябва да си другарче в другарче. Не си точно на пъти. Намираме се в Олимпияки Акти. Защо харесвам Олимпияки Акти? Всъщност защото е много малко в село, уютно, има хубави ресторанчета. За лятото и него не го предпочитам, защото има много хора, ама абсолютно много хора. И нали, като да гъс до гъс, така да се каже, е неприятно. Обаче пролетта и есента е страхотно. Може да се намерят да се намери нормално настаняване. Примерно сега в този сезон е около 40-50 евро нощувката. За тук говориш? За тук, да. Юли и август може да стигне примерно за много луксозна стая максимум до 70 евро. Апартамент за 6 човека, говоря с 3 отделни спални, около 120 евро. Препоръчвам, ако някой хареса да е между много хора, да хапне хубава рибка, не много скъпа, да дойде в Олимпияки Акти. Аз го предпочитам за Великден и края на септември. За агнето? И за агнето, и за плажа, тъй като водата е чиста. Спецификата на този регион е, че сутринта трябва да се излиза на плажа, или късно вечерта, защото в един период след 5 часа, след 6 часа започват едни вълни, които са да към 8 часа. Това всеки ден? Всеки ден, без изключение, да. Но към 8 вечерта отново е страхотно и... Да. И тук плажовете са много този плаж е много по-чист от този, който бяхме там на хотела. Там също не може да се каже за плаж, защото 1 метър, където да влезеш от хотела до това, не си е плаж. Да. А тук има всичко. Да, и все още няма много хора. То може би, защото е рано сега, да? Но като цяло не виждам толкова много хора. Малко место и е пълно постоянно. Да. Не, в момента казвам тази част на годината, може би още не са дошли толкова много хора. Юли и август до 15 август. Я ще поема тук, наргилет. Не е Не е хубаво, не мога да го накарам. Не мога да го накарам да си вземем наргиле, защото вика, че не са хубави. Ще пушим наргиле при араби. Обещано! Седнахме преди малко. Една онази масичка бяхме. Супер яка обстановка. Супер яко плащче. Искаме само да ви покажем колко вкусно си хапваме на капака на колата. От един супермаркет. Козе сиренце. Люта чушка и айран. Така. Да. Перфектна комбинация. Наистина е много вкусно. Много вкусно. Козе сирене е по принцип на ям. Обаче много неща ще полям, май. И ще пропия. Ама на обяд, даже сутрин, люта чушка с козе сирене не си ял никога. Да. И литър айран. Обаче е много вкусно.
Може да кажеш. Влизаме в долината Темпи. Който има възможност и идва насам, нека да дойде. Скален манастир, изключителна природа. Вярва се, че боговете са хвърляли децата си от скалата и което остане живо, което преживее, се означава, че ще бъде голям воин. Може да се види. За коя скала става на въпрос? Тази скала там. То тук май няма да се види обаче. Почти сме в Атина. Намираме се на колко? 30-40 минутки от нея. 30 км. Да. Не беше малко пътя. Ние тръгнахме в колко? В 11 някъде. 11, сега е 5 часа, така че... 6 часа. 6 часа път. Като спирахме на няколко места, хапването още не държи. Да, отсюда. Това кой за силенце. Ние даже още имаме между другото. Да. И така, да, още малко остава, ето го пътя. Вече тук всичко се промени, както между другото ви каза, че надолу вече не е както в началото вчера. Лунен пейсаж. Да, и така, после се включим вече и с хранене, и с... ето го има турист. Ще е приема пътуват. Италианец е този, между другото. И от Италия. Ще се нагледаш на италианци долу. Почват ли са? Това е италианка. Това е италианка, да. И сега ще снимаме тук всъщност производството. След малко, като отворим. Да. Ти нямаш ключ ли? Аз нямам ключ. Хубаво, сега ще стои тук. И що не се разкараме малко надолу? Що? Да се поразкараме надолу пеша. Ако трябва да висим тук, да се поразкараме пеша тук, бе. Тук ще има някой плевенски гълъб. Дошъл. И така, хора, да ви покажа второто място, което се настаняваме за 2 нощувки в Атина. Се намираме в момента. От тук влизаме, имаме хол, голям телевизор, масичка. Продължаваме насам. Това е спалнята ни. Отново сме на едно легло. Но е много меко и удобно ми се струва. Телевизорче, което няма ползваме, и терасата, на която сега ви изкарвам. Ето я. Като това е хола всъщност там. Имат си, на всяко ми направи впечатление, че имат от този тип, не знам как се нарича, като покривче за против слънце. Ето като виждате и там. В Испания беше по същия начин. Ето и колата под нас. И така. Това е като цяло. Банята няма. В банята няма да влезам сега, защото той влезна да пикае. Дали Лора влезна да пикае, така че няма да го преценявам. И така, плана сега е да се изкъпим, да се преоблечем и отиваме на центъра в Атина да хапваме при един, всъщност неговият сътрудник, бизнес партньор, който ще е приготвил различни неща за мен, да пробвам от различните неща по-малко. И така, ето излезна от банята, сега ще ви снимам и банята, да видите. Как беше? Боля. Има вана. И така, огледало и кухня, която ние едва ли ще седнем да готвим, но вижте, и тук има такова, бе. Тераска. Ние да видим тази тераска каква е. Това е в двора на хората. Просторче. Пералната да намерим само трябва, да. Тук е. Ние може да спарем някои дрежки. Да, ще ги пусна. Искам само да ви покажа как сме спрели. Излизаме от апартаментчето и директно пред нас е колата. Перфектно. Сега план е да отидем с транспорт, който си е тук, защото с колата ще ни е много по-трудно, тъй като видях какъв трафик и какви задръствания има. Там няма место изобщо за спиране. Да, то с нощи нямаше, пък какво остава за сега. И така че накъде тръгваме сега? Сега тръгваме... Ако не сте разбрали, аз съм жената, защото всичко ми е уредено. Разбирате ли? То било хубаво да си жена, между другото. Чекай да видим къде е това. Много е хубаво, защото всичко ти е уредено и те разкарат навсякъде. Не ти е на тебе на главата да го мислиш. Винаги избирайте стъпалата пред ескалаторите. Първи впечатления.
Ти гладен ли си, огладня ли? Ами да, може да капна. Да, и на мен ми се капва вече доста. Нямам търпение да опитам различни неща тази вечер. Ще опиташ специфически такива домашни неща. Домашни специфични неща. della turistica che abbiamo mangiato noi Вика, реже го това и те го купуват за пътя национално. Ще опиваме някакво друго повече. Тук е много красиво, хора. Много красиво. Вижте колко плодове продават тук. Вижте. Много ми се ядат плодове. А това е Етанас. заведението с 1200 седящи места. Къде е? Това е то. Да, това е. От тук започва догоре е цялото тях. Те колко сервитьори имат тук, бе? Мисля, че на смяна 20 човека. Сега Йорго ще каже. Аз сядаме тук, в това заведение, което Далибор ни доведе. И това цялото тук, което виждате надолу, цялото се държи от този човек. Тук е огромно хора. Има всичко как се приготвя, как се готви и е много готино. И наистина е пълно и фрашкано с хора. Адски много хора. Наистина адски много хора. Що ми ти изкара да снимаш? Взех си черешни за десерт. Гледайте какво става. И ги ям, докато се наслаждавам на тази гледка. Сега спускам по улицата да се разходя. Тъй като Далибор и компания обичат да си стоят на маса с часове, аз тръгнах да се разхождам и да обиколя малко центъра и да видя сега забележителностите, които всъщност има тук. Хапнах черешки, потух се доста. Почти ги изядох 1 килограм, аз пресно обичам като хвана ни черешки да ги изяждам целите. Но тия няма да успея, вероятно. Але колко е шумно, рано се чувам. Да, че отивам да побикаля малко в тъмното, ако успея нещо да снимам, ще ви снимам. Също така се разбрахме да отидем на някое руфтопче, но ще видим дали ще стане време и колко часа ще стане, защото утре трябва да отида на фитнес задължително, понеже ми се тренира много. Вижте каква улица намерих. Тук също е Коледа. Вау! Вау! Вижте каква количка с портокали. Много готино. Взех си това сладоледче, което се води гръцки замразен йогурт, което е малко странно. И си взех също кола, която също е много интересна. Това се води с бананов шоколад вкус. Някой от вас е опитал тази фанта, нека пише нещо в коментарите. Но иначе сладоледа е много вкусно. На фантата й давам 7 от 10. Дори не е и газирана. Това е малко странно. Ама става. 2,60 струва, ако някой питат. Така че да. Някакъв човек ми маха тук. Ми сочи палец. Няма ме е видял, че влогвам. И не знам какво каза. Но да, беше малко странно. Песента се казва... Еле, човек, това да сме искали такъв екшен да има, няма да има. Да. Ужас. Тази жена направо ни опуши. Заведението затвори вече. Заведението затвори, както виждате. Но ние все още сме тук. Качихме се на един руфтоп. Може да видите колко е яко.